Здравейте! Днес приготвям селски картофник, идеален за вечеря или гарнитура. Обелила съм 1 кг картофи, които настъргвам на едрото ренде. Една голяма глава лук също настъргвам. Добавям около 300 г сирене, което натрушавам. Чуквам 3 яйца. Ако обичате домашна кухня, абонирайте се за още такива рецепти. Добавям 200 г кисело мляко, една супена лъжица сол, като внимавайте с солта, защото все пак има и сирене. Слагам малко черен пипер и малко чубреца. Сега ще разбъркам всичко до хомогенна смес. Ето така изглежда готовата смес. Сега съм си взела една правоъгълна тавичка с размери 35 на 25, ще я намажа с масло. Сега ще изсипя сместа, като се старая водата, която са пуснали картофите и сиренето, да остане в купата, за да не стане водно. Сега ще разстеля хубаво в тавичката и тук съм си отделила 30 г масло, което ще разделя на парченца и ще добавя върху картофника. Ето така просто на купченца, то ще се разтопи. Ще добавя и тънка струйка олио отгоре. Фурната ми вече загрява на 180 градуса, ще пека на средно ниво без вентилатор за около 50 минути. Картофника вече е готов. Получава се много хубав, ароматен, чудесен за вечеря или като гарнитура към месо.